Тук срещаме бойци от 2-а и 61-а механизирана бригада, представители на бригадното командване и единния център за начална подготовка. Бойци от 101-и алпийски и 110-и логистичен полк и в подкрепата на 59-и батальон за ядрено-химическа и биологична защита и екология. Полевият лагер е пренаселен, но мерките, които стриктно се изпълняват за дезинфекция и обеззаразяване, и грижите, които полагат техните командири, вдъхват увереност и спокойствие у военнослужащи при изпълнението на техните задачи. За да бъдат обхванати всички елементи от предстоящото учение, предварителната подготовка е съсредоточена на няколко учебни центъра. Ние имахме тая година планирани две полеви подготовки, които трябваше да проведем на учебен полигон Корен. Но с поставената задача за провеждането на бойни стрелби с преносим зенитно-ракетен комплекс Стрела 2М, на полигон Шаба се взе решение двете полеви подготовки да се препланират и да се проведат на полигона. Зенитният полигон в Шабла е единственото място у нас, регламентирано и утвърдено за стрелба по въздушни цели. Ето защо усилията на всички в полевия лагер са насочени представянето на стрелбите да е съпроводено с отлични резултати и естествено високи оценки. Най-важната задача, това е качествена, целенасочена подготовка за уеднаквяване на методите за подготовка, че всички от тук да се тръгнат подготвени, боеспособни и показали това, на което се подготвят в службата си. В целия този труд, който хвърляме тук на полигона, се стараем всичко да се изглади във всичките формирования за ПВО от сухопътни войски, еднакво да работят по един стандарт и еднакви способности да постигнем в тяхната подготовка. 3, 2, 1, пуск.